Bizim brat Andrea Chelsea. Bizim Kakşı Domi Evo Vraćo. Vraćo. No bre, bre još naj bre podcast, bre veći na vas. Vi možete skačiti svako vreme, nema nema problemi, Venka. Da, da, sučko. Venka, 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 Да започнем с въпроса, брат. Ами да, брат, как? Ами, много ми е интересно как се забърка с Бобката и с Марсо, брат. Те се познаят. Еми, с Бобката сме от съседни квартали, брат. Да знаем се почти цял живот, ама в един фитнес така се видяхме, Кита ни запозна. Бяхме в един фитнес, защото аз го познавам Кита пък от дете. От квартал сте? Да, не от един квартал, просто сме слизали в една компания. Той беше от Симеон, аз съм от Борово, те са там близко един до друг. И се видяхме в един фитнес и така и си станахме близки. Той ми каза ела на едно участие. Аз, нали, аз ги слушах преди това, знаех кои са много добре, нали. И отидох на едно участие и той не вярваше, че ще дойде и така се сближихме. Ами той да замикна запозна с Марсо и... Да, и така от него се запознахме с Марсо и... А пред това има ли с някакви записи, пронали, да си фристайл или някакви неща? Да, от малък си правя фристайли такива. При рока сме се събирали на домашни купончета и съм си рапирал някакви такива работи. А на тия батали преди това експенс ги правиш, не си се пускал? Ами не съм се пускал на батали, брат. Да. Смисъл, ходил съм да гледам, ама не съм се пускал. Ага. Е, пак с хора си направим така да отеда. Като малък съм пял по хорове. Цяло. Да, това е много интересно. Ма пред публика, смисъл там, ами, да, че пушкаха да се организират. Концерти, да, бе. Ето за това отстояние ти криви нет нещо, брат. Много добре му сега отстояние на паметца, между другото. Да, ще има нови хитове, очаквайте. Еми, тъмън, на паметца. Защо паметца, брат? Това е, има ли история? Точно това е, има история, брат. От пим-пам. В смисъл, така да, се казваше хора, дет съм пял и аз той ми е от 10 годишен това пряко. Цял живот така ме знаят хората, пим-пам по принцип. Името ти как е? Никола се казвам, да. Защо не е трудно име за запомнене? В смисъл, той ли на повечето хора пряко ли ти ми скачат с такова... Да, обаче те и повечето хора не ми знаят името, брат. Да. Разбираш, да. Само по прякор ме знаят още от малък, разбираш. Памет, и така се представяш. Да, така се представяш. Да, още по-гингста да е. И оттам от пим паметца, защото пимеца не се връзва, няма да е някой, затова паметца. Димекът си направи първата песен още кой, знаеш това ще... Да. Аз си го бях направил Инстаграм още от преди това така малко. А кога преди да направя песен. Така ли? Да. А първата песен тук ли е записал в Примърда Бояш ли е записал цяло? Да, тук в това студио. Преди това до никакви досеги? Не, никога не съм записал. Мисъл, на телефон нещо съм си правил такива вкъщи, нали знаеш, има такива програми. Да. Как се казваше, рап чат има едно. Да, и там си пускаш нещата. Теката ползваш. Минаваш ли го това притеснение, брат? Вижда записваш тук пред такива артисти, тогава си гърняха. Еми, малко да, първите пъти си бяха разтреперил. В смисъл, не разтреперил, такова не знаех дали ще стане. Бях по... По-несигурен. Бях се насрал, брат, няма те лъжа. Да, и аз не насрал буквално, но такова не знаех дали ще стане яко. Да. Ама вече като чух, че стават нещата. Аз беше ли странно, че чуваш гласа в слушалка такова, не си го чуваш по различен начин, свикаш, живей, това моя глас е. Да, бе, човек, да, точно. Аз много ви имах този проблем. Нали, тук и котче, като ме записва, той много ми помага, в смисъл казва ми какво да правя, такова има. И вече съм се отпуснал и сега вече съм си седнал, влизам си вкъщи направо, разбираш. Почваш. Вече съм направо, пускаш ми бит и ми идва отгоре, ми идва припева, ми слиза, разбираш, прозрение. Е, това мислиш, че се дължи на, от хората, които, защото един вид одобриха това, което е. Да, много ясно. Аз съм бил години с тях, с Марс и с Бобката, нали, гледал съм ги, какво става, как стават нещата, всичко знам, брат, разбираш, от години съм си с тях. Да, това е много ясно. Просто така се учиха нещата, че по-късен етап почнах да правя музика. Да, аз това ще казвам, няма мога ли да, защото аз спомням, че предния път, като бях тук зимата, то май беше предната зима, на нещо, кое е много. Тогава още тогава допише албума и го имаш почти записан. Да, просто исках да го изпипам, брат, да се постарая, да е всичко да е както трябва, разбираш. Фитове, да. Всичко битове, смисъл да е интересно, да е. Да не го избързвам. Да, аз минал ли си нещо по текста, правил с някакви корекции по... Ами не, просто битовете съм сменил, може би, на някои. Някакви такива има корекции, да, но не много. Е, добре. Защото има и 8 колаборации и 5 фит. Да. Азвам, не съм само аз. И 8 колаборации и 5 фита, Димек, това какво означава, че... Мисъл, 5 фита с артисти... 8... Не, чакай, извинявай, обърках се. 5 солови. 5 солови. Чудока ми аз се забравя, брат. 8 колаборации и 5 солови. Ами как си забравя да правиш музика? Просто, къде ти дойде такова? От тук се надъха.
че има смисъл хляб по принцип. Стане... Винаги съм искал от малък, примерно имал съм приятели, те са ме питали какво ще станеш като пораснеш и аз съм им казал рапър ще стана, рапър ще стана. Еми, като... Искал съм го, да, но просто момчетата ми даваха нали, платформата вече. Да. Еми като знаеш брат си бил на улицата, занимавал се, като знаеш там какви пари се изкарват, като знаеш музика какви пари се изкарват. Ти ли беше такова малко да се върнеш пак там брат, защото ти пак така няма чак толкова в България особено. Еми да брат, обаче по-добре така, защото ако се върнеш към старите работи, пак затвори пандизи, няма смисъл, разбираш. Да, да. По-добре да съм си вкъщи, смисъл тук да, да. Съм си с моите хора, отколкото си в затвора брат. Разбираш? Да, да. Защото... Я го съзнал. Защото нали има един филм, който влезе в затвора, след това пак влезе там. Кой за това го има? Еми да, обаче... Не е оферта да си в затвора, изгубено време, разбираш? По-добре съм си навънка да си живея живота с по-малко пари, повече няма значение, разбираш? Те лека по лека ще си станат нещата. Да, пък ти си добра душа, брат, с повечето хора, като си такова дед ги казват, за хора казват, че там стават още по-гадни, още по-такова. Ами не, мога ти кажа, че ме спаси мене затвора, брат. В смисъл, аз бях лош човек. Правих някакви такива лоши работи, обаче вътре се си казах, няма смисъл. Разбираш, все едно ме спаси, друсах се, взимах повече. Да, то и аз преди работи. Да. И вътре си казах, за какво се друсам, няма смисъл, качих кила. Видях, че е по-добре така и си казах, няма смисъл и там ме спаси това. Ето затвора, нали пак има джемет наркотици, защото там... Еми не брат, точно вътре не взимах нищо, само пушах, както си сме си са. Са пуши от време на време кокаинче. Не помня. Шляпваме с обрема време. Знаеш как е, да? Да, да. На партията, само това, то е безвредно. Еми, чак безвредно няма, пълно време. Да не прекалявате. Да, да не прекаляваш. Това го гледат деца. В големи дози е вредно. Той шоколад да ядеш, брата, много е вредно. Да, но другата не е полезна. Другите работи въобще няма смисъл. Да. Ами, от кой квартал си казал от Борово? Там, как беше, като си бил малък? На кой набор си? Ами аз съм 9-5 брат. 9-5, да. 95-та година, да. Еми как беше? Просто... Имаше ли ги тия монополици, работи, такова? Еми имаше ги, да. То на всекъде ги имаше. Еми... Тук по кварталите. Да, защото Стара Загора няма такова нищо никога брат. Смисъл от такива хора. Еми, имаше брат. Няма значение. Просто аз от малък исках да порасна по-бързо, разбираш и... Се се бутах при големите и... Да, то ясно. Той... Имаш ли брат или нещо? Дете, не, нямам, не. Сам съм. Той му беше карал. С майка. Само майка имам. Е, баща ми не го познам. Е, той аз го имах тази ма сега отскоро. И просто тя беше учителка в дом за деца и аз съм сам по цял ден, разбираш. Тя ходеше нощни дневни и аз навънка по улиците и така станаха неща. Да, разбирам те. Аз също филм съм го цял ден на работа, майка. Да. Съм научаваш да си правиш лесни някакъв... пари, нямах пари, трябва да. Пари и си казваш лесните пари и затова почваш да правиш глупости. Да, особено ако си бил с компания, която има пари и ти си да се събираш с някакъв... Точно, дай те приемно идва той, виж какъв телефон си купих, да. Еди, какво си, аз нямам брат. Защото не иска и... тото да вика, пак говориш за вас, как като си били там, такова със Цанов подкаста, че вие сте имали по 2 лева на ден, той имал по 50 стинки, вие сте имали много тежък живот, а пък то, брат, той е бил там с 50 стинки, мъжки ти имал вере, си имали по 50 стинки, пък аз и ти и Бобката и там другите, ми взели с някакви маляци, те имат по 100-200 лева, аз поне съм взел с такива хора, пък аз съм взел с 2 и ти самият... Не, аз съм излизал с такива хора, ама първо приема в училището бяха повече такива сеси. Да. Не знаеш как. Да, и ти трябва от някъде да си караш пари, брат. То няма как. Оттам затова искам да се кажеш това нещо, защото той ще огледа подкаста, да спре да го кажа това нещо, защото има различни ситуации. Не може всяка ситуация да е като на другия човек. Да, да, точно, точно има си различни истории, не може. Да, да. Така ме е бутнал живота и така е станало за това. Пък в София 2 лева са много по-малко, отколкото в Петрич, там откъдето е голяма свач на 2 лева, брат, защото тук е София, всичко е по-скъпо, транспорта. Да, да, да. Друго си е, друго, не. Друго си е, да. Скъп е живот. Да, наистина. Аз отлично пицязо казвам, аз това не идвам тук, брат, защото са само с YouTube и ако и Mix и Master не помага, обаче само с YouTube тук не мога да си платя найема човека, пък във Варна се оправям с YouTube, да, тук да скарам 500-600 лева, двамата на човека за Mix и Master е 1000-1500 лева. Те правиш ли Mix и Master, бе? Да, да, вече изгарите си правя. Мога нещо да направим, бе? Пращай, бе, аз много се радвам, брат, ме ми се занимава постоянно, аз направо горя в това, купил съм такива колони тук като ваш, че такъв буфер. Да, да, да. Космици с буфера, много пари инвестирах и нямам какво да миксвам, защото не знам, що купих си колони и разбрах, че не ми се правят на мене песни, не ми се записват песни, не ми се прави микс на песните, брат. Имам идеята и аранжименти, много искам да правя. Чувам, да, ми добре, дали, айде ще направим нещо 100%. Да, ще е много яко. Ай, сега имам някакви такива по... А ти по много песни ли правиш? Как записваш? Еми, зависи брат, аз сега приема, нали, изкарах сега този албум.
и вече работя по друг. Е, Димек Бурдуца, защо трябва си? Еми да, просто като си амбициозен, искаш тук, нали сега поне си имаме студио, знаеш как, и, да. И имам възможност, за какво си губа времето, мога да действам. А ти записваш хората, Димек, тук, които са някои от... Ами аз записвам да момчетата от лейбъл, аз се занимавам, нали, да. Не с миксмастери, с тия да, аранжиментите, не, просто правя, да, записвам ги момчетата. Да. Е, нали знам как да нареда припев къде, какво ще, да. Това е ясно, и аранжиментите правя, да. Някакви, ама... Да стоп малко режеш от бита, такова... Да, да, знаеш за какво да, става, такова да. Примерно. Тия неща ги знам. Ема, интересно ли ти занимаваш? Да, интересно ми. Трябва да пробваш микс мастър. Аз точно така почнах и аз като ти, брат, в студиото на СКГ, там, защото аз там работя в момента, записвам хората там. То във Варна е малко по-ръчно като София, тук има бая повече хора. Да, да. Там ами да, интересно ми е, брат, защото се уча на някакви неща. Абе, интересно ми е. Да. И аз приемно, нали, като съм се занимавал с музика от малък горе долу ги чувам нещата, да. Нали, разбирам, знам какво им кажа, къде, какво да изпее нещо, примерно, ако такова им помагам. Ми, то е точно мен, ми опознал ми казва, че микс мастера, брат, не е наука, ми то е изкуство, микс мастера не мога, брат, това ми е трудно вече. В смисъл, нали, знам с тази нашата програма да записвам как да се оправя, но вече трябва просто да гледам и да се науча, може би. Но не съм гледал как става. Освен Котича, като е правил нещо. Да, той е Котича от бая време вече се занимава. Да, той разбира всичко от всичко. Той от всичко разбира, от клипови, от песни, от микси мастър, бит, да, прави. Да. Е, той ме е научил, нали, как да ги записвам тях. Да. Действаме тук бая неща. Ами, защо? Имаш една песен с Джани, аз съм пробвах да я намеря в YouTube и нещо, само тизъра ми излиза от тая песен, като напиша Памеца и Джани, много добре. Ами, за брат, тизъра на песента. Тя не е изтрита, просто YouTube имам чувство, че не ги скрива, брат. Все едно ме, да. Точно мене ме скрива, не знам, явно са твърде генгста за гайдлайнса, разбираш. Yeah. Сега примерно тази последната песен с Марс, дето е нашата, и направо спряха гледанките, разбираш, и замръзна на да. Много странно. Това не е странно, това, защо не пишеш, че на YouTube са първо? Ами не знам, какво става. Трябва да има... Е, така и става моята песен, твоите прашки, беше в тренда, и изведнъж от нищото направо изчезна, разбираш. Изпряха гледанки, ти си седи на 500 хиляди и се едно не мърда. Това малкът на Цанов филма, ли? Той прави някакви работи. Да, бе, човек, и много гадно. Му спира всичко. И защото ми изтриха и ТикТока и какво ли не, разбираш, и като си правя и нещо чудно да ми изтрият и Инстаграма скоро. Бе, пък ти олигофрин има в ТикТок и какви неща качват човек пък направо за такива работи. Да, бе, не знам, много странно, бе. Не мога да качиш нищо. Сега вече няма да наблягаме на газове, на такова ще е по... Да. Който си знае, си знаете ли на да, че да. Памет си генгста тече. Да, това е някакво. Ами, какви идеи имаш за напред, освен на обмат смисъл нещо, мисля ли си като да правиш нещо различно от музиката? Ми не знам. Като сайд джоб, нещо такова, примерно дрехи да продаваш. Ами, мисля, да, мърч може би мисля да направя след някакво време. Малко като поза хлеба, да, защото сега, нали, още съм нов артист, нямам много възможности. Действам, гледам да се развивам. Не мисля да направя бранд. Булзай, не знам да говорите. Той трябва да се казва, брат, че си не знам дали да е Булзай, брат. Мисля да е нещо Памеца да си е. Как си ми е името, да си ми е марка. Трябва да е с някакъв якщер да го направиш. Да, брат, ще го измисля, знаеш. Да, да. Ами на кой се кефиш от Бегес цената, освен повече хора, от колко от тебе писа студиото? Какво спускаш да слушаш, брат, от Бегес цената повече? Защото за американци. И за американци, ако искаш, може да кажеш, ама ако не слушаш BG, примерно. Ами, труден въпрос. Ами, кефа се на всички, брат, нямам проблем. В смисъл... И с някой по-позвучаващи изпълнител, защото, в принцип, повечето фитове, които в албума са с твой стил рапъри, които са. Джани, Боб. Да, кефа се на Джанката, на Секта се кефа също. На... Би ли направил песни, примерно, с Михайла Филева, примерно, чех нещо такова? За Михайла Филева? Ми не, примерно, да, защото тя пее много яко, брат. за глас. Бих експериментирал, да, между другото. Мисля скоро с жена да направя нещо. Да, или с Паулина тук от това, тя също има много R&B. Може би не с Паулина, нещо мога с Биляна. С Биляна е, Олазова, да. Олазова, мисля, ще го питам. Това е тя Олазова, като ти бе тече. Да, нещо мисля такова, брат. Тя си е от нашата, нали, само ако отиде в чалгата, ама... Аз съм си говорил с нея, че е отворена да прави всичко. Да. Да, то, тук като се прави музика наистина, пък Вълтон не е хубаво, ти помниш за това, ти слушаш чалга слушаш. Иначе кефа се на малките от Бургас, on the block, те са много добри, да. Респект за тях, очаква ги бляскаво бъдеще, ако не спират да се занимават, да, трябва да се трябва продължават. И това е. Ами от американските, как бях, че тупат някакви клипчи с
с това музика си израснал от малко. Като цяло съм израснал точно с Tupac, B, 50 Cent, все такива генгста шитове. От българската сцена съм слушал R&B рекърд съм слушал, да, много. Е, ти си бил тя отделението, тогава си бил повече към R&B. Ами не, просто като много малък имах една един Walkman, разбираш, да. Имах такава касетка. Знаете, и аз бях в детската градина, да. И си ги слушах тях. И примерно отиях даскове и ги разправяме, госпожи ще им сера в устата, не къде такива ги пейка. Да, да, той има даже малко от първите си песни, малко съм чуче слушал R&B, брат. Е, не бе, не бе, просто може и това да допринесло, брат, да. Просто малко ми е сходен тембъра като на Ванко Едо и може би затова да. Така ми звучи, ама просто защото нямам много глас, като си вкарам този другия глас, разбираш, да. В генгстата и да. Става така. Трябва точно, ако ще е по-мекичко такова, трябва да е шанс. Да, да, не, само за ти да ми влиза, брат, знаеш. Ами, имаш ли идея за музиката, която правиш, не правиш какво за тих? Мисъл, искаш ли да кажеш нещо на хората с нея, с нещо съпротивиш ли, мисъл, бориш с нещо ли, или просто от душа да имаш ами, бата от сърце, от душа правя тази музика, да, иначе всичко правя за феновете като цяло. Не, примерно да си мисля, че ще забогатея нещо много, това разбираш, примерно или такова, предимно го правя да докосна феновете, да усетят моята музика. Аз всичко го правя с хъс, гледам да вкарам моята си енергия, защото аз имам много заряд. Да. Като цяло имам много енергия в мен, аз разбираш, гори ми душата. Да. Ти ме познаваш, да? Да, наистина, да, това е, че съм от... Тие хората, които са от музиката, знаят това усещам. Точно, да, брат, и гледам това да... Да покажа на хората, нали, моята музика, да достигна от тях на макс, да ме усетят. Да, а и за това ги правят тия албуми за тях, в смисъл да видят моята музика, да ме усетят, защото съм нов артист, за сега само 4-5 песни, не ме знаят кой знае какво, да видят как съм с фитовете, с, нали, сам като съм. Да, а съобразяваш се с коментарите, като четеш от феновите, примерно, кой искат те да чуят или... Еми, предимно няма лоши коментари нещо за музиката, ако има някакви неща, да, те ме псуват нещо за зъбите, някакви такива комплексари, дето не ми знаят, примерно, историята, какво, що да. Нямам зъби, някакви такива работи, разбираш? Да. Ами, ако искаш да разкажи накрая да знаеш, че от хейтърс не е много ги гледат тези работи. Да, имам страх от зъболекари. Е, това е истината. Много ме е страх. И аз не мога да отида и като малък паднах и си ги щупих много брутално, е така на едно бюро. Това е такъв брат. Да, и просто отидох един път, те ми викат няма ядове, слоиха ми зъби и ми паднаха след две седмици и вика моля да се занимавам повече направо. И сега ще ги оправя, но просто ще искам да легна направо да ме приспът, ако стане да се събоя с нови зъби, е това. И аз това искам, брат, като ми правят някакви манипулации. Това ще ги оправя зъбите, да знаете, за хейтерите. За хейтерите специално не съм тук. Да, мене ме боли курака цяло, ти знаеш. Да, ами аз ми казвам, чисто музикално ли се образява? Първо, как решаваш коя песен от Овмъл ще изкараш сега? Питаш това, верите, пускаш я на фенове? Не, брат, то си знае кое е хита. Ти си го чуваш? Ми, да, аз си ги знам. Примерно, то има, нали, баш хит, има си и второстепенен хит. Знаеш за какво ти говоря? Дето, примерно, си е за албум трак, нарочно си го правя такъв от сърце, от душа, дето няма да го издавам. Си е по-такъв за албум. Ти знаеш за какво ти говоря, да, брат. Разбираш ме. Но, примерно, тия, които са си хитове, и не, примерно, като цял един артист, нали, от 10 трака не мога да ги изкара 10 теми с клип. Това не става, брат. Затова вижда кои са 3-4 най-добрите и изкарва тях, за да си ги репрезентне албума, брат. Разбираш, примерно, ти като изкараш един-два клип и хората видят и чуят песента, искат да си купат албума, защото, нали, знаят за какво става на въпроса, че разбираш, това е да. Еми, защото го има това филм, че повечето артисти примерно си викат, тая песен много ще яка, вкарват много пари за клип всичко и точно тая песен не гърми, брат, а някаква предна дете само с обложка гърми повече от... Еми да, случва си, има го и това, брат. То си е до хората, зависи как го разбираш, защото като го пуснеш в Spotify, трака, и YouTube ти качва такова топик, нали, памет за топик и си ги качва в YouTube. YouTube, да, музика е. И там мога да гръмна някоя, примерно да има 100-200 хиляди гледания на картинка, разбираш ли ми, да, случва се. В смисъл на момчетата на Murda Boys, нали, в албума са така. Да, има ги, има песни, които гърмят този картинка. Да, има много, да, има такива, да. Да, я съм го забелязал това нещо. Защо имат много май полусай? То какво означава да кажа? Десетката ти го казваш? В десетката, да, означава. Еми 10 трака точно попадения, смисъл хитове, разбираш, да. Обаче се стекоха обстоятелствата така, че имаше 3 бонус трака, смисъл
повече колаборации, защото аз исках 5 солови и 5 фит. Да. Обаче, просто да има бонус към да, за хората. Да, да, бонус 13, да, иначе да. Нямаше да е десетката, брат, ще е 13-ката. Например. Ама, яка идея за мощо. Да, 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 исках да си е в десетката, аз това съм си го мислил още от началото, защото аз като почнах вече, нали, да, първите ми 10 песни, които измислих, в смисъл, то тогава бяха първите ми 2-3. Да. Те бяха приемно Кради и Твоите прашки. Това са ми да, първите песни, Кради, които съм измислил някога. Да. Е, Кради много за кита в песни. Да, ги усъвършенства вече, в смисъл ги направих. Ги записах и такова в студио. Защото преди това само съм си ги мислил, е така, пускал съм си на слушалките. Но бита и съм си ги мислил и съм си ги чувал в главата. Да. И не съм ги записвал. Е, там, аз това така стана на един рожден ден, там пуснах на Марс една песен и почнах да пея тази Тъмни бизнеси и това ми какво прави мен. Тъмни бизнеси. Направо си изкефи много, да. Много яка песен и това. Е, привече, много хичи ги правиш. Самият ти флоу, наистина се лечи, че си се занимава преди това с музика, брат. Защото, дед вика, пак един човек, за да станеш голям, трябва да си бил голям преди ти, брат. Да, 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 точно, брат. От малък съм пял по хорове, наистина от 6-7 годишен. Даже бях бомбон първо. Обаче там стана 100 долара на месец и майка ми вика, няма как в бомбон и затова отихме в пим-пам. А кога се отказал там да ходиш? Как станах мъч да спреш да... Еми, как стана? Просто се забърках там с някакви неща от малък, разбираш. Аз от 9 годишен примерно пуша трева, в 10 почна да се друсам с някакви неща. И така и спрях да се занимавам с музика. В смисъл... Разбираш, да. Станах несериозен, така почнах с хеми работа, аз от малък глупости. Да. На 15 ми е първата акция, 3 дела пред под 18 и 2 след 18. Те за наркотици си? И два пъти съм бил в затвора, да. За какво смисъл пак за също? Да, за наркотици, брат. Продавал съм наркотици, просто почнах от малък и така с глупости се занимавам. Как е там, брат, в затвора? Аз бях на коса навлезна в затвора, защото ме хванаха, докато съм в условна, ти поне знаеш какъв е филмът. Как си, брат? Мизерия. Много мизерия, брат, гадно е такова. Мислиш си, примерно си за една година, две, ма си мислиш, че никога няма да излезеш. Такова гадно е вътре. Кентри, тичат старшини, филми, стрес, брат, леканти. Тегало е вътре. Не си е работа. Да. Потискащо е много. Аз даже вътре се опитах да правя текстове, защото аз една година, нали, бях в затвора, година и нещо. И вътре си мислих да пиша текстове за навън, като излезе вече да имам един албум, разбираш, обаче не става бе вътре, не мога да пишеш текстове. Аз даже и с Пепа Шица сме си говорили това, нали, той е бил затвора. И той така се опитвал да си пише вътре текстове и не става, брат, потискаш, той не е яко. Мизерия. Бигито така го е правил, наистина много, брат. А? Бигито, нали, той един вече има филм, че Бигито така го е правил, брат, с записал се повече текстове в затвора, като е бил. Да, и аз се опитах да пиша текстове, мислех, че ще излезе направо подготвен, защото аз, нали, очаквах след затвора да си правя музика, ние с Бобката си бяхме разбрали работи. Но обаче не става, брате, вътре не става да пишеш текстове, като излезнах вече от затвора се надъхах, нали, мина една година малко да се от такова му шлайфам. И после се надъхах и почнах да пиша текстове и така. А там как е? Списал ме аз, оня ден гледах Митко Димитров, ми спомням Преценов, беше къде един от хората на Жоро Илиев е бил охраната. Качето е бил затвора, имало някакви тартори цигански, дето такова, всички са деляли на групи, има си... Еми да, брат, ли, има ги тия работи, са няма какво. Не ми се коментират такива работи. Има си цигани, има си всичко, знаеш как. Да, бойща ставаха ли честно? Еми имаш и брат. Примерно има футбол, започва матч и завършва с бой. Затвора, да. Бъдете ли? Футбол е така, ритът си там. Бъде, защото... Сериозно? Много мразят такива. Ако си някой шматка вътре, ще тормозат. В смисъл, да. Разбираш, ако е някой такъв по-обикновен човек и влезеш и направо ще се сипат вътре. Има такива хинейки, ще правят линейка. Да. Еми ти как го... Как влезе смисъл с увереност такова? Как я показа, че не мога да правя шматка? Трябваше да се сбиеш някой или да не можеш? Не, нямаше какво да се сбивам. Просто ти като ме видиш мене така, да ти изглеждам на някоя шматка. Да, не. Окей, ме забъркан маняк. Да, брат, ти просто като си готин така, като си говориш с хората. Виж, те те виждат вътре, те по-сериозните момчета вътре, знаят за какво стана въпрос. А за такива изнасилвания няма, има си такива педали, че си ги шипат, нали? Не, бе, интересно, нещо много ме е страйно, че ми беше много страйно, като си такова. Виж, Саш. Изнасилвания чак не има, братле. Примерно, ако си някакъв такъв по-податлив, ще те бутнат.
Има такива. Да. Има си манафи вътре. Такива стари манафи. И те, примерно, те почват да те закачат 2 часа, ти ако подадеш си някакви шматки и такова ще е бъд. Това е, ама... Да, това не е много беше страли. Така че, гледайте да не влизате в затвора, опасно е, не е тъшак. По-хубаво се разминал ти там. Хубаво съм се разминал, ви кажа. Аз защото бутнах 10 000 лева на прокурора, това даже не знам дали е хубаво да го казвам в подказа, първи път го казвам, но всичко тайно беше, не знам даже прокурора дали си ги е взел за него, дали ги е дал на съдята, защото не знаеш, че съдята решава, накрая да ще влезеш затвора или да. А ти си платил на прокурор? На прокурор, да, то като си в условно, аз бях... Е, не брат, аз нямах така оферта. Еми то ти с много дела, ти три... Аз примерно само на адвокат съм плащал и така, обаче се съм се признавал за виновен, брат. Защото всичките доказателства водят срещу мене, разбираш. Не мога нещо да се правя интересен да си кажа да вода делото и някакви такива. Не, брат, всичко води към мене, брат. Те имат си доказателства за работи. Аз съм бил примерно такива, не съм е фащани на улицата с такива униформи. Не са си ме дебнали, брат, акции, такива да. Сериозни, брат, разбираш, големи институции. Не, първият път не са ли оплашка станаш това нещо да скажеш, брат? Стресна се, да, това беше 2010 година, брат. Първата ми голяма акция, даже мога своя щатията да вият хората. Да, сега ще ми я покажеш да после да е сложа. Да. И сдухах се, брат, отивах на село да живея. Ама, няма брат, на село не става. Си се върнах. Завъртяме живота и пак се прибрах тук, да. Това е същото нещо, брат, ме е така, като ме хванаха, защото не знаех кой ме е. Не, бе, знаеш какво, бек се сдухал, викам си сега, защото то нали като те напишат по вестниците и те примерно звъняха на майка ми някакви хора от някакви колежки, дето са учили от едно време и казват, абе, това не е ли синът и във вестниците, ние си бяхме стреснали такова, сеща малко беше сдухано и... Да, обаче после пак се върнах, пак почнах с глупостите, аз нали ти казвам, 3 дела имам под 18. Имаш ли го това, не си ли по-не придобили тази недоверчивост, брат, защото все пак не знаеш кой те е предал човек и мен това не е много предсняваше. Даже на моите вери идваха до нас, ми викат Джан, кари, излизай такова, аз ми викам, махайте се, не бъдам, аз станах тук това, взех си PlayStation, почнах само да играя игри 3 месеца, не взех от къщи, никой не чаках да виждам, защото всички са предатели. Главата ми така беше. Еми, брат, това е така, братле, ама какво да направиш, пак излизаш, братле. Пак си на улицата, знаеш кой те е наредил, знаеш какво такова. Живота продължава, брат, това е. Сега като си в такава компания, където хората не си ги повече постигнали. Да, бе, аз това приема сега вече гледам, въобще не се занимавам с такива, даже въобще не се занимавам с такива работи. Мога приема, знаеш, че в рапа не има много лев. Ама гледам да бутам, брат, колко толкова и това е, разбираш. Да, никакъв по-хубаво да съм си... Прави си някакви такива странищи, примерно да ходя да помогна на някой, да взема някакви такива къси, примерно нещо, като строеш е такива. Да, не строеш, ама примерно... Да, знаеш за какво ти говоря, някакви такива странищи. Да, я разбираш някакви такива неща. Да, някакви такива работи. Който е научил на това, като не си живял без баща, в смисъл... И бате, сам съм си се научил. Покриваш бързо? Да. То не е истина. Видял съм някой приятел, нещо ми е показал и вече оттам знам и вече всичко правил. И си ходиш, казваш, примерно може да се направя това, сам се рекламираш такова на хората. Ами да, примерно нещо е такова, дай помагам на приятели. Да, това е много яко човек, защото повечето хора, много хора стоят се ревът, че нямат пари, пък те и нищо не правят, как скаш да имаш пари, как нищо не правиш човек. Няма смисъл. Не заобщо да го казваш. Как стана смисъл първото дело? Ти два пъти си бил затвора. Първия път за смисъл за колко време там? Еми, за някакви по-къси месеци, 8 месеца, защото аз бях на 18 станах и те ми казаха, сега вече мога да влезеш на третото дело и влезнах тогава. Но в Олег режим или направо в Софийския? Не, направо в Кремиковци. Пак в такъв строг режим бях, да. Защото имах условно и те викат, сега трябва да се лежиш условно 6 месеца и ми даваха някакви там бонус месеци. Аз пак се признах за виновен. И аз чак съм същия, аз се признах за виновен, обаче да изкарах и луд, изкарах се, майка ми дойде. Не че съм луд, че имам проблем с психиката и че не излизам съм антисоциален и един вид. Знаеш, че стават схемици. Точно. И тия парички те помогнаха. И оттам, аз оттам заекам, виж като говоря за това нещо и заекам направо, брат. Спокойно, няма какво. Дай да говорим тия теми повече. Няма какво, няма смисъл от пандизи. Това е, бе, продължаваме напред, живота продължава. Да, еми, сега писате целите за напред. Искаш ли примерно в телевизията да те пуснат? Бориш ли се за това нещо? Ами, то малко с тия моите текстове, виж какво става. Аз трябва да почна да правя някаква по-комерциална музика, малко да ограничам текстовете, за да почна с телевизията. Обаче, не знам, за сега не. По-добре искам да съм си... Себе си. Да, бата,
за улицата, за колите, за хората, за, за фитнесите, приема, за залите, знаеш какво. Да. Ето, ето казвам. Ти си тренираш, нали? Да, тренирам. Не сега не тренирам от известно време, но съм тренирал, бра. И как се затогна? Това е като другата, защото ти ми кажа, какво ще тренираш един път? Еми да, и... обаче си бях контузил ръката, защото участвахме с Бобката при един влогър там при Пик Пук. Седеш и се. И аз скочих за задна ножица там, нали, вкарах. Да. Тогава да, играх да, за да. Него. Да. И... Гледал съм го там. Да, точно и там си контузих ръката, брат. Той изпрях за няколко месеца и то това беше преди някакво. Той аз бе пак... Ма я бях контузил. Защото аз е така си паднах и щях да се извада. Обаче аз, за да не се изложа на влога, и продължих да скачам с тази ръка, разбираш, и после така падна. Това е много гадно. Аз сега даже на влог скачам на главичка от яката. Той знам, то не е някакъв влог, аз по-скоро си е някакво предаване. То си е предаване там, да, тези футболни там челенджи. Да, ма аз съм брат, много близки работи ми, ме ми се вади реалното голямо филмчик. Да, бе, да, аз просто е тук извадих на лаката, разбираш, така тръгам да падаме така и си я увърнах. Това е много гадно. Да, брат, и за това спрахи, че си тренирам, просто да че ще се тренирам. Трябва да се заребявам човек, че виждам китката направо, трябва нещо да направя, брат, по въпроса. Да, да, да. Но нямам до това желание, аз никога не съм бил по спортовите, брат. Обичам да ходя да бягам гората, такова да се затворя в фитнес, да бягам някаква пътека. Еми да, не, аз като малък съм тренирал, примерно футбол съм тренирал, баскетбол съм тренирал много години, какво ли не. Е, кое е повече твоето, футбол или баскетбол? Не мога ти кажа, брат, смисъл и вед, цъкам си. Ако я гледаш, по-и гледаш такива като спорто и... Е, гледам и баскетбол, гледам и футбол, ама не съм много приемно да след да всеки ден да гледам телевизия, не съм от тия хора, бе. Как ти ми най-ежедневието? Смисъл, какво правиш на хората ми е много интересно, като... Ами, сега напоследък, брат, повече тук в студиото си се да си действаме тук на някакви работи, приемно да действам музики, нали ти кажам, идват хора, записваме ги. Да. Работи, брат. Какво ли не? По задачки. Знаеш как е? Да. Не. Трудно ли е, брат? Трудно ли е да се стигне? Трудно ли е да правиш песни и всичко да се стигне до тук? Усещаш ли прежър, смисъл натиск от цялото нещо, че носиш нещо на носиш отговорност? Еми да, по-сериозно е вече, усещам ги нещата. Но трудно си е да направиш песен, не е така как си мисли всеки, че мога да направиш. То към текста е това, разбираш? Да. Нали, защото да е хубав текста, да е как си трябва да... Не мога приема някакви булшитове да пееш, за какво? То няма смисъл. Няма смисъл, да. Разбираш ме? Да. Да. Аз поне гледам да си пея реални неща, някакви такива... или от живота ми, или моите виждания, гледни точки. Да. А имаш ли приема отпаднали песни от албума, защото нали десятката и не си искал приема да добавя от сатрима? Не, няма отпаднали. Даже всичките са си точно изпипани, направени. Там обработката, кой е правил на албума? Ами Везната. Везната. Респект за Везната. Да. И Котича. Също ми направи няколко, да, защото с времето ни притисне и трябваше да ми помогне и това ми помогна. Е, много голям Котича, много помага на всяка, знам, че секцията. Да. Точно, братко. То ви тук колко хора да ми е записват? Има ли винаги време, когато да се запишат? Ами всички сме си Мърда Бойс. Идват някакви хора от лейбъла, момчетата. Нали, Марсо Бобката, аз, да. Котича записва също песни и той ще вади албум скоро. Марсо също албум ще вади солф. И с даже и с малките, да. И с тях качва. Да, и с малките от Onda Block ще вади албум. Бая продукция. Те вече демексът си от Мърда Бойс, Onda Block. Ами, просто приятели, да, не са в лейбъл или нещо, не са от... Просто са ни партии и затова си правим с тях. А от YouTube и от такова, мисля да се справиш някакъв твой канал, който да се е примерно... Като не знаеш, повечето артисти са лейбълици, които са Virginia Records, Monty Music, всички ти брат са даже Марсо ще вади с PG Drink албум. Да, такова като ми... Албум ще даш, да. А за твой собствен канал? Моя продукция. Не си мислил да сега да се справиш? Ами за сега не, брат. Защото, нали, правилно виж, не знам дали, следиш ли самата му култура като музика, всичко, не говоря само за рап. Да, знам. Гледам, че всеки си има своя собствен канал, нищо, да. Че примерно... Virginia Records спряха да гърмят, брат, направо. Да. Не знам дали си мислял скоро в канала, тези хора, някакви гледания, Monty Music, те... Ами не знам, брат, песен, да са до... те... Ми да, брат, то в един момент не мога се да ти гърми канала, по принцип. Навсякъде е така, не е до... Затова просто не знам, брат.
може би по-натам ще си направя мой собствен канал. Нещо като продуцентска къща, да ти да спонсораш някакви хора, да им правиш, да им издаваш тракове и такива неща. Еми не, то ние нали си имаме нашия лейбъл. Да. И си го действаме там, точно. Там буташ. Да. Там гледаш да набираш артисти. Да, си помагам на всички да гледам, нали записвам ги си. Аз... За лейбъл, аз качвам проектите. Да. Не ти минава заобщо през главата, че след време трябва да се отжиш да се направиш собствен цитата. Не. Заедно сме си, няма да се отделям, брат. Да, такъв съм си, аз съм си... Уялен. Като съм си с един човек, съм си с него, брат. Смисъл, сме си заедно тук с момчетата, съм си тях. Няма да хода на някъде да ги предам нещо или да съм си сам. Заедно си бутаме и това е, брат. Знаеш как е. Да. Еми, то аз съм така много уялен, но повече през семейна предават. По принцип, да, съм предаван от приятели, обаче гледам напред, брат, и това е, затова приемам сам вече са на ръката ти са, брат, приятелите истинските, нали знаеш как? Да, едната даже само, не знам. Двете макс. А как се работи с хората за филтър? В смисъл, бързо ли ти върнаха, примерно, ами да. Много добре, те всякак си с някакви химия, брат, станаха нещата. Е, примерно Джани беше тук, аз му казах, хара, брат, да направим, дойде, пуснах му бита, станаха нещата за 10 минути, в смисъл, с секта така станаха нещата. Много добре. Да, с Котича, с Димов, с Митрев. С Димов и Митрев има една, има само с Димов една песен. Да, с Пепе Шит, с Марсо, с Боби. Да, поздрави за всички наистина. Да. Всички ме спортнаха, благодаря на тях. Еми, какво мислиш за това, че гледаните като паднаха, брат? Смисъл, не като преди, но тогава не спрямо музика, да, обаче... Да, точно. Ами аз може би оцелих точно този момент, дето паднаха гледанията, може би трябваше... Ма, смисъл, и те, нали ти казвам, че ми ги скриват моите клипове, да стигат до всички хора, брат, защото много... Вулгарно съдържание. Да, има гайдлайнс някакви нови... Не знаеш за какво става. Да, трябва да пишете за това нещо на YouTube, защото той вече за това направи. Да, много гадно, брат. Не знам дали сам скачваш траковите в канала, обаче вече има едни такива, примерно дали в песента има наркотици и газове с цел за музика да е такова и тогава е позволено да имаш реклама. Не знам за какво така да ги спра с това струн, но много послувам в моите влогове и аз показвам някакви скандални работи. Не, то не е значение ти какво говориш, то е довиждането. Ти мога да кажеш всичко, брат, на песен. Но ня... Или превесава вовето и мога да си говорим ебан си простатиите, но няма да това да е проблем. А пък ако има газове и... Да, точно е, това е, то е до... Сексуално. Защото примерно детето, то не знае какво говориш, не мога да те разбере, разбираш ли, обаче мога да види газа. И да види за какво става. Това ти обяснявам. Да. И за това го скриват. Как приеха рапърите като артист? Мисъл... Си ли казаха, то затворник там, наркомана, де такова, какво ще ми прави песни? Ами не, така, бая добре ме приеха всички от смисъл от индустрията и тото, нали, всичките момчета, респекти за тях. Бате Пешо е такива много сериозни хора, са ми казали, че е добре музиката и може би това ме надъха и ме мотивира да правя музика, разбираш. Всички добре ме приеха, навярвам на някой да... Е, само и да има някой друг хейтър, аз нали не съм... Да, не може харесва. Знаеш как е, брат? Да. Нормално е. Но аз примерно не хейтвам никой, брат. Респект за всички и това не съм някакъв да завиждам или такова, той има повече гледания. Живи и здрави, разбираш, примерно. Не съм така. Малко не са ли надъхваш или потискаш, примерно от това, че някой, примерно Марс и Бокта правя повече гледания? Не, това не е проблем, брат. Аз те първо започвам да се развивам и въобще, разбираш, не очаквам нещо, примерно сега като пусна да имам 3 милиона гледания. Да. Такива, не съм очаквал. Аз не го правя, аз си го правя и за себе си също и за... Сещаш ли си, примерно, разбираш? Да. Защото аз правилно като нали, моите влогове, те си правят ли едно, примерно подкаст с Пян, който имаше 230k, обаче примерно като гледам, че някои хора имат повече гледане от мен, кой някак си едно такова, чувствам, че трябва да подобря нещо, да оправя нещо. Брат, то не е това, просто разбираш ли, не всеки влог стига до всяка аудитория, това както примерно не всяка песен стига до всяка аудитория, примерно тази с Джани, не мога да ще се хареса само на такива по-генгста хора, защото примерно ние пееме някакви неща, нали, бутам им го еди къде си и какво си наприпева. Да. Малко е вулгарно, дед майка ми вика, Никола, какви са тия цинизми, дето пееш песните? И аз викам, добре, мамо, обещавам ти, вече няма да, нали, да пея глупости, обаче не става, брат, това си ми е няма как, брат. Разбираш ли? Да. Което си ми е, си ми е, брат, не мога да го... Така. Аз, то ми така ми идва, брат, и това е, така го пиши. Разбираш ли? Не е примерно...
аз нали мога да напиша и по-такъв консервативен текст, ама не е моето, брато. И хората ще го усетят, брат, много бързо се хората много усещат такива неща, да, като си пейте и се усещат. Точно, брат, да. Нека, аз трябва тя неща, дед ги песен си ги преживява, брат. Да, наистина. Повече. Да. Ето, винаги трябва малко хипербола. Е, да, са хипербола. За да стане. Знаеш как, примерно, не съм резал уши на Шана Джи, ама примерно... Ма си виждал как някой си го пее, да, може би знам за някакви неща. И това е. Да. Не, примерно някакви такива... Разбираш? Да, да. Как се справиш с депресиите? Смисъл, спадал ли си в... Смисъл, че... Не само да изпадал депресии, нещо напоследък някакви паникатаки, защото бех дигнал някакви високо кръвно и като го видях кръвното, че е 180 на 100 и се бех духал. И от тогава нещо си мислех, изтръпва ми ръката, ама не съм получавал някакви такива, нямам депресия. Винаги съм щастлив човек аз. Виж да не смеш. Гледам, аз съм си хепи, брат, да. Гледам да се смея, да се хила, обичам такива шаци. Да, не помниш лоши работи. Да, точно, брат, гледам да не... Да избягвам тия лошите работи. Еми, как ще да влезеш в лейбъл? Защото нали ти си бил и на улицата, си бачкал сам всичко. Не, не, винаги съм искал да правя песни, ме, брат, нали? Това ти казвам, да. Просто чакам много удобен момент. Да, особо, защо не го направя сам, защото първи делът при тебе си време, всичко цели си такова, чак, цак, цак, цак. Разбираш ме за какво ще говоря. Сам не смисъл, ставам сам, нали, но е по-трудно, разбираш. Да. Аз не, че не съм да ме знаят много хора. Примерно съм бил такъв общителен, ходил съм по заведения, съм обикалял много, познавам много хора. Точно, защото че става съответа, знае и без това. Да, да, точно, просто... не знам, брат. Просто чаках му удобен момент и исках с момчетата, точно с Марсо и с бобката, с Марсо да правя, разбираш? Да. Исках с тях, брат. Кипши им се лучи. Да, да, да. И просто така станаха нещата и чакахме много удобен момент, разбираш. А от МБТ нещо няма ли да направиш фит с тях? Мисля, че там ще се пасим. Не, не знам, брат. Не, за сега не. За сега не. Не знам. В смисъл бих направил с всеки иначе. В смисъл добро скучение. Еми, да, в смисъл. Аз ги познавам, да, ама не сме някакви да сме общували кой знае колко, брат. Разбираш, не сме имали толкова. Да, виждали сме се на здрасти и начало сме, смисъл. Нямам лошо мнение, аз приема смисъл, не казвам нищо лошо за никой. Да. Сега си почнал и втори албум да правиш. Да. За тази година имаш план да пуснеш два албума или смисъл? Ами не знам, може даже и с... Замислих съм и някакви микстейпи да правя, приема с Марсо, с Боби, с Пепе Шиц, мога да направим един. Ще и ако наистина с целия мърда бойс да направиш. Мислим с Пепе Шиц да направим клубни шиц. Примерно е такива поза клуб тук. Ай, брат, ти си по-сериозен, надъхай малко пепката да записва песничек, ма по-често, защото той записва, сега записва 2-3. Той сега в много проекти влиза, сега ще се върне пепката в играта, ще видите. Той е много голям брат. Да, надъхал се, сега ще се върне в играта, Пепе Шица, много добри топалки излизат, с Марсо имат брутални песни, ще чуете.